Здравейте! Добре дошли в моя нов голям курс за ChatGPT. Много от вас ме питаха за него в моите статии, които бях посветила на невронните мрежи и различни технологични иновации. Радвам се, че най-накрая имам възможността да споделя с вас всичко, което съм научила. Заповядайте в това увлекателно пътешествие в света на изкуственият интелект и открийте как ChatGPT може да ви бъде полезен в ежедневието и в професионалният ви живот. За тези, които ме виждат за първи път, позволете ми да се представя. Аз се казвам Антоанета Величкова и през последните години страстта ми към невронните мрежи и изкуственият интелект нарасна неимоверно. Работила съм като учител по информационни технологии, занимавала съм се с уеб дизайн, изучих графичен дизайн, практикувам и копирайтинг, като използвам ChatGPT за създаване на ефективни маркетингови реклами. Специалист съм по мултимедийни невронни мрежи и създавам ангажиращо съдържание за YouTube, Facebook, Instagram, Telegram. Всички тези умения и опит ме вдъхновиха да създам този уникален образователен курс, специално за тези, които искат да научат повече за ChatGPT, но не знаят откъде да започнат или пък се страхуват да го използват. Създадох този проект и го публикувам безплатно в интернет на моят YouTube канал. Всички мои уроци са напълно безплатни и не продавам нищо. Единственото, което искам от вас, е да практикувате наученото след като гледате видеята и да оставите обратна връзка под тях. Това ще помогне на много други хора да открият тези видеа и да ги използват, четейки вашите отзиви. Вие допринасяте значително за образованието на българите и аз ви благодаря за това. Искам да подчертая, че с помощта на ChatGPT много от задачите, които преди изискваха наемане на професионален консултант, сега могат да бъдат изпълнени лесно и безплатно. Това прави ChatGPT изключително полезен инструмент за ежедневни нужди. Вярвам, че използването на този инструмент ще остане достъпно и полезно за всички, защото, макар и темата да е новаторска и предизвикателна, тя предлага огромни възможности. Заповядайте, присъединете се към мен в това пътешествие и открийте колко лесно и интересно може да бъде да работите с изкуствен интелект. Нека ви разкажа какво ще говорим днес. Ще започнем с основите. Какво е ChatGPT и как работи. Ще разгледаме индустриалните му приложения и ще обсъдим как можете да го използвате, за да печелите. Ще открием и как този инструмент може да подобри качеството на живот. Виждате какво е ChatGPT, за какво е този курс, как ще бъде структуриран курсът и за интеграциите и възможностите на ChatGPT. Нека продължим. Какво е ChatGPT? Ако вече използвате ChatGPT, имам новина за вас. Вие едва докосвате повърхността на неговите възможности. Повярвайте ми, дори не използвате 5% от цялата му функционалност. След първите няколко урока ще можете да увеличите този процент до 20-30%. Сигурно се чудите къде са границите на възможностите на ChatGPT. Истината е, че никой не знае. Платформата се развива толкова бързо, че дори създателите й не могат да отговорят точно на този въпрос. Това ни дава невероятната възможност да станем много по-добри и да открием нещо още по-вълнуващо. За кого е този курс? И така. Моята цел беше да създам съдържание, което е полезно за всички, от любителите до професионалистите. Ще разгледаме различни аспекти, в които изкуственият интелект може да ви помогне да решавате множество задачи и проблеми. Основната ми цел е да ви покажа не само как да използвате ChatGPT за улеснение на ежедневието, но и как да печелите пари от него, независимо дали става въпрос за лични нужди, за вашия бизнес или за нова професия. Възможностите са толкова много. Знаете ли, че работата с ChatGPT вече може да носи доходи от $400 и повече на месец? Невероятните невронни мрежи се развиват толкова бързо, че постоянно се появяват нови възможности и иновации.
Използвайки ChatGPT, вие получавате ментор, който ви предоставя актуална информация. Можете да задавате конкретни въпроси, необходимите отговори, базирани на данни. Това е нова реалност и можем да се възползваме от нея по най-добрият начин. Учителите и преподавателите могат да разчитат на ChatGPT за създаването на образователно съдържание, планиране на дейности и изготвяне на уроци и презентации. Предприемачите пък също ще открият много полезни функции. Всеки, който е започнал да използва ChatGPT, ще ви каже, че изкуственият интелект може значително да ускори разработването на нови продукти. Независимо дали става дума за технологични стартъпи или офлайн бизнеси, ChatGPT е ценен помощник. Важното е да знаем и използваме този нов инструмент, за да бъдем по-ефективни и успешни в нашата работа. Уроците ще бъдат представени в кратки обучаващи видеа с времетраене от 5 до 15 минути, в зависимост от темата. Ще се фокусираме върху основите на ChatGPT, как да формулираме ефективни заявки и всичко, което трябва да знаете, за да започнете успешно. Ще направим обучението лесно и достъпно, така че да можете да следите и усвоявате новите знания в удобно за вас време. Очаквайте практични съвети и ясни инструкции, които ще ви помогнат да извлечете максимума от ChatGPT. Изкуственият интелект не само упростява работата ни, но и ни дава възможност за взаимодействие със света чрез различни интеграции. Можем да резервираме билети, да поръчваме храна, да извършваме други дейности чрез външни интеграции. Това е специална програма, която ви позволява да се свържете с почти целия свят, с вашата поща, месенджери и уебсайтове. Дори автомобилите на Тесла могат да бъдат част от тази система, което предоставя невероятни възможности на специалистите. Умението за използване на изкуствен интелект става задължително за работодателите. Ако попаднете на ситуации, в които не можете правилно да съставите, например, автобиографията си, имам опит в работата с CV и портфолио и знам, че много кандидати не могат да се продават правилно. Те не умеят да представят себе си красиво. ChatGPT с правилната заявка може да ви помогне да създадете впечатляваща автобиография и мотивационно писмо, както и да ви даде полезна информация и обратна връзка за работодателя и нишата. Това е огромна работа, която обикновено се извършва от консултанти, но сега можете да я изпълните самостоятелно, без да се привързвате към конкретни хора. Не забравяйте да гледате курса. Убедена съм, че от гледна точка на намирането на работа няма да имате проблеми. Често получавам въпроси дали изкуственият интелект е добър или лош. Моето мнение е, че в правилните ръце, с правилните заявки и в правилната посока, изкуственият интелект може да даде отлични резултати. Това е нещо, което съм потвърдила в моята практика. Важното е да се научите как да използвате изкуственият интелект правилно за себе си, защото това е ключът към успеха. Започнете сега, присъединете се към курса и направете първата стъпка към овладяването на ChatGPT. Гледайте видеята, практикувайте наученото и споделяйте своите отзиви. Нека заедно изследваме възможностите на този мощен инструмент и подобрим живота си. Ще се видим в следващото видео.